А, какви са нещата, които ви правяха най-голямо впечатление, когато повярвахте? Може да споделите, ако искате. Кое беше най-очудващото, когато чухте благата вест? Кое ви беше най-приятно? Кое ви плени? Следващия въпрос. Кои бяха първите въпроси, които се задарахте, когато идвахте на църква? Започнахте да идвате. Може би, абе, тук е различно. Аз съм бил на други места. Бил съм по клубове, както една сестра каза, от барчето в църква. Господ така е намерил. И тук е, тук е коренно различно. И може би въпросът, който сте се задали, ами как се живее тук сред тия хора, сред това общество? Те казват, че имат Господар Христос аз знам какво е да имаш шеф, знам какво е да имаш господар, знам какво е да, да имаш правителство, закони на тебе, шефове, нали, които да ти налагат правила и, и трябва да ги спазваме. Ами какви са правилата тук? Кое беше едно от правилата, които най-ви най, -ви, най -ви хареса, най-ви очуди? Мен, което най ме очуди, въпреки, че съм израснал в християнски дом, беше да се обичаме едни други. Всичко друго съм, съм, свикнал. Какво да правиш, какво да не правиш, това е ясно. Има го навсякъде. Но да се обичаме и ни други. И като почнах да чета Библията, разбрах, че това е основата на християнството. По това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Знаете ли един от белезите, че настъпва края на дните, кое е? Едно нещо ще намалее сред мнозинството и става в контекста на църквата любовта. Защото тогава започва едно пресяване. Друг въпрос. Има ли някой въпрос, който вие сте се задавали, който ви бил много важен, на който трябва да намерите отговор? Ако, ако се притеснявате, аз съм приготвил няколко въпроса. Може би един от въпросите е, откъде да знам, че това е истина? Той казва, който танцува горе рано сутрин на изгрева, че е истина. Той, който се кланя пет пъти на ден, казва, че е истина. Оня е долу казва, че е истина. Тя казва, че трябва да има определени кристали, които да нося в себе си. Друг казва хороскопа, трети казва това. Мясо ушешавам. Откъде да знам, че това е истина? И това е важен въпрос, защото не искаме много да се лъжем, Въпреки, че живеем в такъв а, прагматизъм, който е основан на Абе, може да е лъжа, ама щом се чувствам добре, няма проблем. Важно е да има мир. Което, за жалост, много християни започват да живеят по този начин, защото нямайки стабилна връзка с Бог, не осъзнавайки кое е истината в живота им, започват да за да бъдат приети. Ние го имаме това желание. Бог така не е създал. Да бъдем в общност, да бъдем в общество. И някои пъти, за да бъдем прияти в общността, в обществото, ние се затваряме очите за неща, които виждаме, че са лъжа. Да сигурно това е легитимен въпрос. Откъде да знам, че това нещо е истина? Как да разпозная кой е фалшив и кой е истински? Защото много идват, Бог ми каза, Бог ми каза, много идват, казват, аз съм пастир. Много хора използват името на Исус. А не християни, ама как да разбера кой е истински и кой е фалшив? Сигурно сте си се минавали и през този, момент. Някой път има моменти, когато сме харесвали някоя мисъл и се оказа, че е била от човек, който всъщност е противник на, на християнството. Това е едно дявола да ти каже някаква позитивна мисъл и ти да я харесаш. Може би сте задавали друг въпрос. Ако Исус е Спасител на света, защо го отхвърля света? А ако всички знаем и всички го знаем това, че нещо не е наред, издваме толкова гласувания и правителства, и смяни, и власти са сменени, всички тия работи, ние знаем, че нещо не е наред. Всеки път, като дойде нова партия, ще кажеш, че получава един власък на обществото, защото обществото знае, че всички са маскари и дано има надежда в тая партия. Въпросът, който се задаваме, ако Исус е спасителят, не спасител, а спасителят единственият, защо хората го отхвърлят? Защо не иска да предадат живота си на Него? Защо не са готови, мило и драго, да дадат само Христос да придобият? Защото някой път а, ние за, за други работи мило и драго даваме, само за да ги имаме, и някои от тях са лоши. За гнева, за отмъщение, за а, алкохолизъм, наркомания и такива работи. Но ние знаем, че те не са спасителни, знаем, че те не нараняват. Но някой път даваме мило и драго за това, за това нещо. Някой път живеем в непростителност защото се чувстваме добре, като, като, го правим, което е доста странно. Друг въпрос задава ли си, защо всички са против нас? Отиваш си вкъщи и казваш, аз намерих Господа, имам радост, имам мир, имам утеха, и те му казват, ти нещо си се объркал. Отиваш при някой друг, който вярва също като тебе, им каже, аз приех Господа и той ти казва, да, ама не е като моето, Имаме такъв пример в църква. Една сестра споделила на друга, от друга църква, че аз съм в Господа, аз съм повярвала. И тя казва, ама ти нямаш това, това, това и това. Опитности. Место да се радва, че, че ти си в Господа, че имаш спасение, че радостта ти е пълна, грехът ти е простен, най-голямото нещо, те започват да те отхвърлят. И почват да налагат някакви човешки разбирания относно какъв трябва да бъде, когато благата вест Павел казва в Първо Коринтини, което получих на вас и ви го предадах, че Христос умря и бе погребан и възкръсна на третия ден. Това е благата вест всъщност. Това е една от изповедите на вярата, които всеки християнин трябва да знае. Първо Коринтини 15 глава от 1 до 4 стих. Кое основата? Защо, когато посланието е толкова просто, аз като срещам хора, става много сложно. знаеш, някой ми казва, трябва да имаш втора опитност. Трети ми казва, трябва да ходиш на определени места. Четвърти ми казва, трябва да правиш определени неща. И изведнъж простичката истина, че Христос умря за мене грешника. Така сме я раздули, толкова огради сме сложили около нея във всяка една църква, че те е страх да кажеш, че вярваш и повяра си спасен заради делото на Исус Христос. Ще кажеш, че веднага ще те е на джавката. Някой казва, о, щом не си четеш Библията, няма да се спасиш. А пък изповядват, че спасението е повяра в делото на Христос. Това не означава да не си четем Библията, мили братя и сестри. Когато Бог ни спасява, Той ни се представя превъзходен. Това е свръх дело. Ние не можем да го направим. Святия Дух ни открива греха, факта, че сме грешни. Святия Дух на убеждава, че сме грешни, тогава идва процеса на покаяние. Святия Дух ти открива Спасителя, Христос, открива ти го не само като един, който може да те смачка, но като един, който е умрял за тебе и е дал живота си за тебе. И ти като Павел можеш да кажеш: Сега няма никакво осъждение за мене, който съм в Христос Исус. Защо? Защото Христос Исус беше осъден за моя грях. Е, как да не се зарадваш? Как да не го възлюбиш? Как да не искаш да го следваш, да казваш как живя той. Аз искам да живея като него. Добър ли беше? Любов ли имаше? Радост ли имаше? Кротък ли беше? Смирен ли беше? Обичаше ли? Раздаваше се? Е, една любов има във всеки един от нас, който е повярвал и ни си казва, искам да приличам повече на него. И между другото накрая осъзнаваме, че това желание не е от нас, това е желание, което Бог ни слага. Изработвайте спасението с страх и трепет, защото е Божия воля и да го желаете и да го вършите. Накрая се оказва, че всичко е от Бога. Напаните, които ние си мислим, че правим, всъщност са подбутвания, свети подбутвания от Бог. И то дори не е подбутване. Святият Дух живее в тебе и те насочва към всяка истина. Друг въпрос, който може би сте се задали в началото е, ма наистина ли е само чрез вяра? Бог ми дава този подарък и аз го приемам, разопаковам го и започвам да го използвам. Не трябва ли да правя нещо друго? Защото а, религиите по едно време и в днешно време имат хиляда неща, които трябва да се, да се правят. И ние трябва задължително да ходят веднъж годината на рила и да танцуват. Други трябва задължително веднъж годината в живота си да отидат на а, пътуване, такова а, хадж, се казва в Мека. А, други път си казват, че трябва да иш веднъж в светите земи, веднъж да отидеш в манастир, веднъж да направиш това, веднъж да направиш това. Тоест, се има някакво условие, иначе не си достатъчен. И въпросът, който ти сигурно си се задава е, а бе, какъв Божи син е този, каква е тая жертва, ако тя накрая се оказва недостатъчна? И може би някой път си задали въпроса, ако спасението е повяра, обаче 99,99 ,99, и трябва да го допълня с дела. Исус всъщност, спасител ли ми е? Или аз довършвам спасението си? Защото Библията казва, той е началото, начинателя и завършителя на вашата вяра, на вашия живот в Господа. И такива въпроси сигурно са ви а, излезли на, на ума. А, другия въпрос е, ами аз като съм Божие дете като съм Божий дете и Той е най-силен. Защо отхвърлят Него и отхвърлят Мене? Ако ти си син и дъщеря на най-великата личност на тая Вселена, как така Той позволява да бъдеш отхвърлен? И напоследък, може би, един от въпросите, който най-много се задаваме е как да живея в мир с всички човеци, когато толерантността става вероотстъпничество. Нали, за да има мир с всички, ти си мълчиш, ти нищо не казваш, ти, ти съгласяваш с всичко и това. И в дания момент толерантността до такава степен, защото те не спират, те продължават, те натискат, те бутат, те изискват права и всякакви такива, искат да бъде на тяхното. Как да живее такъв начин на живот, в който да не взема да, да стане вероотстъпничество? В, в, вярата. Ами как да живеят с невярващите в дума ми? Сигурно сте се си прибрали, казали сте благата вес и те са ви казали иди на лекар. Защо задавам всички тия въпроси? Защото нашите братя и сестри от първи век в църквата в Колос са имали абсолютно същия проблем. Един ден в този град идва един човек, наречен Епафрас, който преди това година и половина е бил в Ефес и е слушал Божието Слово от апостол Павел, докато той го е проповядвал. Идва при хората, които са били обременени от всички възможни религии юдаизма, закона, традициите, обичаите. Закона никога не е имал за цел да те накара да се чувстваш спасен. Той е имал за цел да потиска злото в тебе, та там свобода не е имало. Хора, които са вярвали в много богове, Зевс, Афродита, който са сетите, и изведнъж им се предлага блага вест. Ама истинска блага вест. Има спасител, ама истински спасител, който не те кара да умираш за него, ами той е умрял за тебе. И който не те кара да умираш за него, ами те кара да живееш за него. В дума си, сред приятелите си, тук е лесно, сред враговете си. И ти си шашнат от тази блага вест. И още повече ще си шашнат, защото всички религии около тебе ти казват, че ти трябва постоянно да правиш нещо, за да можеш да бъдеш одобрен. Дори най-новата религия, по това време, която идва, култа към императора, е изисква веднъж годината да отидеш в храма, да вземеш Една, две пръщита, тамян, да ги хвърлиш в огъня и да кажеш Аве Цезар или да живее Императора. Но тук но тука ти се казва, че Той Бог е вътре в Тебе. Чрез Святия Си Дух Той живее в Тебе, чрез Святия Си Дух Той ще Те направлява във всяка истина, ще Те изобличава за грях, за правда и за съд. Няма да Те остави. Как бихте се почувствали? Сигурно моментите, когато сте повярвали. Радостта е пълна. Може би отивате при тия, които са на път за Зев, си му казвате, а бе, не дей ходи там, бе. Ела да видиш аз какво чух, каква благодат чух, каква радост чух. Може би някой, който отива към еврейската синагога, вие казвате, ти стоиш и чакаш Месията, чакаш Спасителя, нали? И той ти казва, да, да, чакаме го. И той ти казва, аз го знам, аз имам лична опитност с него. Ела да ти разкаже повече. Им споделяте благата вест. радостта е пълна, радостта е невероятна. Имате си пастир, който е получаван от апостол Павел. Има кореспонденция между църквите, която върви по това време, изведнъж, дори групата, която се събира, си има име църква, която, която всъщност не е християнска фраза. Ни много сме свикнали винаги църква да е свързана с християнство, но в началото църква е било събиране. Събрание на хора, които са призвани. Когато глашатая излезе на, на, на центъра и каже, ще има събиране, императора е тук, думата, която са е използвали е църква. В течение на вековете, църква вече става това, което ние знаем. Религиозната е фраза. Събранието на призваните, ама ние знаем от кой сме призвани от Бога. И придобива църква ново значение, което е било в, в обществото. Обаче идва момент, в който ти си казваш, абе тук всяка година трябва да правя жертви на, на Бога на морето, Нептун на Зевс да не удари, на Афродита да има вино, на Еди кой си да има това, да има онова. И ти казваш, ама аз какво правя по тия места, аз не вярвам в това нещо. И спираш да ходиш. И хората почват да ти се притесняват, да, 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 те ругаят и да ти казват, ама ти щом не ходиш, той, той, той Бог ще на накаже. И изведнъж какво се случва? Морето приижда. Наводнение става. Кой е виновен? Един от ранните църковни отци, Тертулиан, казва точно това. Прилее, прилее, река Тивър, християните виновни. Защо? Защото не са покланяме на боговете, които са били по, по това време. Изведнъж тази радост, която имаш, започва да става една огромна битка в живота ти. Защото с околните не се разбираш. Изведнъж идва и друго. Евреите идват и ти казват, ти на ангели покланяш ли се? Кажеш, не, как ще се кланя? Те са творение. А, трябва да се кланяш. Ще го видим това в послание към колосяните. Ти водиш и аскетичен живот. Не пипай, не вкусвай, не яш. Ми не, Библията така че всичко ми е позволено. А, не е така. Не може да бъде така. Много е свободна вашата вяра. И в дания момент ти започваш да се свиваш като стафитка, защото това, което света ти казва, света е много. А вие сте, може би, в корен да са били 20, 30, може би, 40 човека. Твоята църквичка става малка, всичко друго става огромно и като един похлопак те отиват на тебе и почват да те атакуват. Освен New Age, вярванията за прераждане и тия работи, имаш и от тия, които читат същото слово като тебе. До това време все още нямаме новия завет като пълноценно. Имаме откъсъчни писания, най-вероятно Евангелията имаме, едно или две от тях. Те започват, използвайки същите писания, Стария завет да ти атакуват изцяло с тебе. Прино, защо не си обрязан? ако си от Божия народ. Исус беше ли обрязан? Беше. Петър беше ли? Беше. Павел беше ли? Беше. Ами ти? Как така не се обряза? Ами Павел ни каза, че няма нужда. А, Павел, какво го слушаш, Павел? Ето какво пише тук. И всякакви такива неща започват да ти атакуват. Е Ма ти не знаеш много. Ти имаш една чиста вяра, че Христос умря за грешниците, възкръсна на третия ден, бе погребан и възкръсна на третия ден. И за тебе по-важно нещо от това няма. Защо? Защото има един, който е възкръснал от смъртта и нищо не може да събори твоята вяра. Обаче социалния натиск идва. Един автор казва се Волфранд Паненберг, казва точно това. Когато християните са изолирани от християнската общност, не ходят на църква и казва, независимо какви са проблемите, поради гонение или просто не им се ходи на църква или тия неща, устояването на истината, на благата вест, Христос живя, умря, възкръсна на третия ден, става много трудно. Защото света не спира да те бомбардира от всякъде с всякакви всевъзможни неща, за да може да те направи като себе си. И казва, при християните някой път страва невъзможно да устоят и се отвръщат от истината. И под истината той казва, Христос живя, Христос умря и Христос възкръсна на третия ден. Това всъщност е благата вест. Пайба, когато я споменава, казва, от първа важност ви съобщавам това, както го и приех. Няма за вечен живот, нищо такова не се говори за простичката истина и хората около тебе ти казват, не може да е толкова просто. Някои се ядосват. Ако спомните първо Коринтини, апостол Павел казва, Бог избра глуповото и простото на този свят, за да посрами умното и мъдрото. Толкова е проста вярата и причината е една, за да може цялата слава да е за Бога, който се хвали с Господа да се хвали. В момента в който ти добавиш неща, които трябва да добавиш към твоето спасение, вече славата не е за Бог. А Бог е ревнив, Той иска всичко, 110% да бъде за Него. И, и, такива атаки са имали нашите брати и сестри в църквата в Колос. И това, от което знаем най-вероятно е, че Епафрас, техния пастир, не знайки отговор на всички тия въпроси, отива до Павел, който най-вероятно е затворник в Рим. И изминава 2000 километра. Къде е с кораб, къде е пешак, къде е това, за да може да намери отговор на тези въпроси, защото го е грижа за църквата си. Представете ли си, за 30, 40, 50 човека ти да изминаваш 2000 километра и не е с кола, не е с самолет, сигурно е било 6 месеца пътуването, отиване и връщане, и отделно времето, което стоиш там, само и само да може да се върне и да даде надежда на тези свои душички, които са му поверени, да може да се грижи за тях. Та ако ни трябва пример за пастир, според Библията е Пафрас един от тях. Колко от вас чуват това име, не си вдигайте ръцете за първи път. Нека да прочитеме текста от Божието Слово, върху който ще поразсъждаваме за кратко време днеска. Може да се изправим към уважение към Божието Слово, мили братя и сестри. Ще прочетем само 8 стиха. Павел с Божията воля, апостол на Исус Христос и брат Тимотей, до святите и верни братя в Христос, които са в Колос. Благодати мир на вас от Бога, нашия Отец и от Господ Исус Христос. Благодарим на Бога, Отец на нашия Господ Исус Христос, като се молим винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христос Исус и за любовта ви към всички светии, по причина на онова, за което се надяваме, което се пази за вас на небесата, за което сте чули преди това в истинското Слово на благовестието, което дойде до вас, както то принася плод и расте и в целия свят така е между вас от деня, когато чухте и наистина познахте Божията благодат, както сте и научили от нашия възлюбен съработник Епафрас, който е за нас верен Христов служител, който ни извести за вашата любов в духа. Може да седнете, ми, брати сте. Епафрас научил къде е, Павел, къде е Павел, отива там, разбира, че Павел е в затвора, Обикновено затворите, ако е бил много строг режим, е била една дупка, в която са го спускали и хората са може да го посещават и да пускат храна и такива работи. Но има голяма вероятност Павел да е бил в домашен, под домашен арест, както се казва. Стои си в къщи с римски войници и хора могат да го посещават. Между другото, книгата Деяния на апостолите с това завършва. Павел е под домашен арест в Рим, очакваш да се срещне с императора и брати и три могат да отидат и да го посетят. Епафрас, пастира на църквата отива там и разказва каква е ситуацията, че има атака върху християните. Апостол Павел от втора глава нататъка ще започне в дълбочина да описва коя е тая атака. Ние ще я забележим, когато стигнем до там. Но начина по който той се обръща на хората е, той им пише едно писмо. И начина по който го пише, за мен са някои много уникални неща. Може ли да включиш и пак да изключиш... Не кликни върху презентацията. Добре. Сега може да я пуснеш, ако искаш. Та, има я тая атака. Апостол Павел пише това послание към хората и се грижи за тях. И Павел пише на хората. Павел с Божията воля, апостол на Исус Христос и брат Тимотей. И обърнете внимание, до кой пише. До святите и верни, братя в Христос. Това е много важно да обърнем внимание. В нашата култура ние сме свикнали да обръщаме внимание, че свят човек трябва да е някой, който има специални заслуги заради богогодния си боговения си живот, който има. Според Библията не е така. Всички в колос са святи. Между другото, църквата в Коринт, църквата, където са най-големите калпазани, всички проблеми на църквите са събрани в тая църква. Павел започва посланието светиите, които са в Коринт. Така, това е първото. Защо? Това е много важно. Какво означава свят човек? Отделен за Бога. Не отделен от света. Отделен за Бога. Ти вече си Божи, твоите мисли, твоите желания, всяка една част от твоя живот трябва да бъде Божия в твоя живот. Имаш задача да приличаш на Бога, да подражаваш на Бога като съпруг, като съпруга, като работник, като приятел, като враг, където и да си. Ти си свят, ти си различен, ти си отделен, ти си призван да бъдеш от Бога. Между другото, в Стария завет, знаете ли Израел как е наречен? Свят, народ за Бога. Което означава, че всички, които са Божий народ, за Бог са свети. И аз сме Божий народ. Затова сме свети. При християнството няма класови различия. По-висока класа, по-низка класа. Това е много важно да го осъзнаем. Някъде се прокрадва тази идея. Имаш първо ниво, второ ниво християни, трето, четвърто и такива работи. Няма. Думата, която най-много се използва в послание към Колусяните от Апостол Павел е всички и пълнота. Христос е за всички и всички са получили пълнотата на Христовата мярка. Това е много важно да го осъзнаем, ли, братя и сестри. При християните няма класови различия. Та апостол Павел казва, пиша на вас, които сте святи. Свят народ на Бога. Разбира се, че ще имате проблеми с останалия свят. Разбира се, че няма да се разбирате. Разбира се, че ще има трудности. Разбира се, че ще има притеснения. Разбира се, че ще има атаки. Вие не сте от този свят. Вие сте в този свят, но стандарта ви на живот не е стандарта на живот на този свят, а е божествения стандарт. В Филипяни той ще каже: Вие можете да сте граждани на Филипи, но всъщност сте граждани на небето. Това е много важно да го, да го осъзнаем. Ние сме отделени, за да служим на Бога. Приказките ни се съобразяват с Божието. Делата ни се съобразяват с Господа. Мислите ни се съобразяват с Божиите мисли. Всичко, тоест .е. святи, отделени за Бога, за свята употреба. Второто нещо, което казва апостол Павел е, че те са и верни братя. Страхотна комбинация. Да си отделен и да си верен в това отделяне, което си. Очевидно е, че тук тия хора са били верни. Место да си кажат, ами, щом е такова напрежението на света, нека да вкараме света в църквата. И някой, доста често го виждаме това нещо да се случва, а, обаче. Павел казва, не, не, вие, вие, вие сте святи, вие сте верни. Вие не допускате другото да влезе във вас. Защо? Защото знаете колко велик е Бог, колко уникален е Бог, колко прекрасен е Бог и вие не искате да го нараните. Затова сте му верни в живота си. Въпреки натиска на обществото, на противниците, на, как да кажа, евреите са най-близките повяра на християните. Един и същ Месия имаме, един и същ Спасител имаме, обаче те не признават, че Исус е дошъл. Тапао казва, вие, вие оставяте. Вие сте святи и вие сте верни. Начина по който описва това е в Христа, в Колос. Между другото, ако обърнете май е на вашите библии, които са е в курсив. Това е за до обяснение на нещата, но буквално превода всъщност е в Колос, в Христос. Не знам, що преводачите на всички български версии са го направили така в Христа, в Колос. Но причината е много важна. Апостол Павел така да пише. Няма значение къде си. В Казанлък, в Енина, в Варна, в Украина, в Швейцария, в Швеция, в Русия, в Америка. Ти си в Христа. И първото нещо, което е важно за тебе, е чий си, не къде си. Не от къде си. Най-важното за тебе и за мен е като идентичност, мили братко и сестро, е, че си в Христос. След това, може да си в България, може да си където искаш, може да си в Казалък, може да си във Варна, където искаш, няма значение. Може да миеш улиците, но в Христос ли си. Може да си лекар, но в Христос ли си. Може да си президент на държава, в Христос ли си. Бог не го интересуват тия другите неща. Бог го интересува само това дали си в моя син. Защо Римляни 8 глава първи стих казва? Защото няма никакво осъждение за уния, които са в Христос Исус. За това Бог това го интересува. Затова Бог това го интересува. В която и църква да си? В Христос ли си? Защото ако не си в Христос и да си най-успелия, и най-успешния, и най-редовния в, в църква и където и да е, ти попадаш под осъждение. И апостол Павел казва: В Христос, в Колос. Какво означава да си в Христос? ми го, разбира се, с думата свят и верен. Ти си отделен. И характеристиката на това, че си отделен, че си свят е, че си в Христос. Това, това мили, брати и стри е най-голямата тайна, ама като кажа тайна, не че е нещо скрито, ами е нещо, което ни е открито чрез Божието Слово. Някога ви използвали сте фразата: ами аз съм в БСП. Аз съм в Герб. Аз съм в. Изберете си някоя партия, изберете си, аз съм фалах. Никой мисумани не казва това. Ние имаме нещо много специално християните. Не случайно сме наречени свети. Защото сме в Христос. Животът ни е скрит с Христос в Бога. И между другото, фразата в Христос е най-често използваната фраза, описваща взаимоотношенията на християни с нашия Спасител. Апостол Павел я използва постоянно. Целият живот на вярващия се характеризира с тая фраза в Христос. За това сме святи. И трябва да останем верни на тази святост, на това отделение, което имаме в Христос. Във втора глава, като я разгледаме, тя е, може би, най-богатата духовна. Апостол Павел ще каже някои много интересни неща. Само ще ги загадна. Неговата смърт Става Твоя смърт. Неговия живот става Твой живот. Неговото възкресение става Твое възкресение. Следователно ти, не дай да гледаш земното, а гледай небесното. Защо? Защото живота Ти е скрит с, при Христа. Няма какво да гледаме тук. Различията и атаките и тия работи. Павел казва на, на колосяните, братя и сестри, свети, които сте в Христос и сте верни, устоявайте на тази вяра. Независимо, че сте в Колос или в Рим, или където и да сте, важното е, че вие сте в Христос. Това прави вашата святост, истинска святост. И другото е много важно. Твоята и моята идентичност е само в Христос. Не може да е в Христос и в Ванга, Христос си в хороскопите, Христос си в партията или каквото и да е. През II век един император, Александър Север, сигурно сте го чували, построява параклис като църквичка нещо и в него има отделни части за Аполони, Орфей, Орфей ни го знаем, за Исус от Назарет и за Авраам. Ако той е в Христос, той не може да направи това нещо. Ти не можеш да се покланяш на, на, хиляда неща. В Корин, когато имаше то голям проблем, хората си имаха любимци и ги следваха. Павел какво каза? Как така казвате? Аз съм Аполосов, аз съм Петров, аз съм Кифов, аз съм Павлов. Бе, кой умря за вас? Само един. Христос. На друг няма да се покланяте. Та това да означаваш, че си в Христос, означава, че не можеш да си никъде другаде, мили братко и сестро. Та първото е, Той обосновава целият ти живот. Ти си умрял с Него и възкъсност с Него. Второто е, че си в Христос, означава само в Христос. Да, християнството е ексклюзивна религия. И то не е религия. Той е вяра, Той е живот с Бога. Трето нещо, което разбираме от това да си в Христос е, че това нещо определя морала, поведението ти и обхождането ти с другите хора. Може да го наречем етиката ти. Не е кое е хубаво, кое ти харесва и кое не нали, това е прагматизъм, който ние имаме. Може да не е вярно, ама щом помага, давай да го правя. Бе, щом го лъжа, то лъжата не е чак толкова голяма, няма да го заболи много. Продължавам да живея по този начин. Не, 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 ти си в Христос. А то е пътя, истината и живота. Ти не можеш да шикалкавиш. Морала ти се определя от Христос. Етиката ти, обхождането с другите хора, се определя от Христос. Не можеш да си в магии и в Христос. Не става. Не може морала да е различен от Христовия морал. Ти си в Христос. Това е определението на свят човек, мили брати и сестри. Посветил се изцяло на работното място, в дома, където иде да има само един Господ и това да е Христос, защото Той е в Христос и каквато и атака да има, Той знае, че Христос е с Него. И последното, те може да са много още, но само това, какво означава да си в Христос, означава, че ти си част от Божието семейство. Ако ти си се покаял за греховете си, изповядал си Исус Христос за твой Господ и Спасител и си го приел: ти си в Христос. И ти вече ставаш част от Божието семейство. Ти ставаш роднина по вяра на Авраам. На Исак, на Яков, на Давид, на Исая, на Еремия, на Павел, на Петър. Исус Христос казва Словото ни, нарича братя. Ти ставаш част от едно невероятно семейство, което е основано на любовта, която е в Троицата. Не трябва да има нищо между нас, което да не разделя, освен греха. Ние трябва да си прощаваме, трябва да си изповядваме и не на други, трябва да се молим и ни за други, трябва да се обичаме и ни други, едни други, едни други. Над 50 пъти е споменато само в Новия Завет. Някаква нова общност, нещо ново се получава. И това духовно роднинство в Христос е много по-здраво от кръвното. Исус казва, деца ще се настроят срещу родителите, родители срещу децата, съпруг срещу съпруга и обратното, заради мене. Но твоята надежда е, че си свят, стоиш верен, защото твоята свято се в Христос по-голяма благодат? Няма. Ама няма. И радостта ти е там. Следващото нещо, което, с което и завършваме е в този пасаж, където апостол Павел следващия път, като се време, той ще говори за увереността в Божията грижа и Божието спасение за нас. Обърнете внимание как започва този пасаж и как завършва от 3 до 8 стих. Любов. Основната мерна единица. Дали човек е вярващ? Противно на това, което се казва не са делата, а е любовта. Любовта произвежда дела. Но има един стил в Библията, който казва нещо невероятно. Ако говоря с човешки и ангелски езици, това са високи духовни опитности, а любов нямам, аз съм мечто звънти и кимвал, който дрънка. Аз само притеснявам хората с, с моят си шум. Ако имам пророческа дарба, зная всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че планени да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И третото казва, и ако имам добри дела и ако раздам целият си мод за прехрана на сиромасите, и ако придам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Това, мили братко и сестро, е най-голямото уверение за тебе и за околните, дали ти си в Христос. Може да имаш невероятни духовни опитности, с ангели да говориш, което и да означава това, може да имаш пророчески дарби и всички тани да знаеш, като прочетеш всичко да ти е ясно, може да вършиш най-добрите дела, които някой може да върши на този свят. Но любов нямаш ли? Павел казва, нищо не съм. И за да не се объркаме какво означава любов, Господ вдъхновява апостол Павел да го опише стих 4 надолу. Любовта Дълго търпи и е милостива. Любовта не е завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи любовта никога не отпада. Имам ли любов? Павел казва, вие сте свети, понеже сте в Христос и стоите верно в този път, не се поддавате на, на странни изкушения, атаки и такива работи. И най-прекрасното е, че вярата ви се отъждествява с тия две най-прекрасни неща, понеже чухме за вашата вяра Христос Исус и за любовта ви към всички светии. И накрая казва за Епафраз, който е за нас верен Христос служител, който ни извести за вашата любов. Та, да. Божи ли съм? Въпросът, който се задава, имаше любов. В Христос ли съм, имаш ли любов? Светия ли съм, имаш ли любов? Не са делата. Дори делата на чудеса не са. И знамения не е гаранция. И Сатана може да прави знамения, дори се казва, може да измами дори избраните. Исус го е казал, по това ще ви познаят, че сте мои ученици, ако имате Любов помежду си. Като домашно. Това е Първо коринтияни, 13 глава, от 4 до 8 стих. Може и сега да го направите. Ще отделим 3-4 минути. Прочетете този текст от 4 стих надолу. И на място на любовта служете вашето име. Георги, дълго търпи, е милостив. Георги не завижда. Георги не се превъзнася, Георги не се гордее, Георги не безобразничи, Георги не търси своето, Георги не се раздразнява, Георги не държи сметка за зло, Георги не се радва на неправдата, Георги се радва заедно с правдата, Георги премалчава всичко, Георги на всичко хваща вяра, Георги на всичко се надява, Георги всичко търпи, Георги никога не отпада в контекста на това святи и верни. Не отпадате. В Христос, където и да си, каквото и да правиш. В Христос. Това е реалността за твоя и за моя живот. Сега, мили брати, стри, бих искал да прекараме около 5 минути в молитва. Ако може да направите това, да заместите, да сложите вашето име на място на любовта, и да прикарате време в молитва.